Здравейте, пичове, и добре дошли. Както видяхте в заглавието на клипа, казаха ми, че няколко месеца не искам да пипам реплика. Да видим, помним ли го това чудо Airsoft и има ли то почва у нас. Днес сме на Airsoft Sofia Field с доста интересен сценарий. Ние сме синята фракция и имаме петрол, който трябва да не позволим на лошите да си наберат от нашите складове. Също така имаме и съкровище, което също трябва да остане в нашите ръце. Обаче има едно селосмирно население. Познайте какво трябва да направим. Естествено, че да го избием. Тук в никакъв, ама в никакъв случай не може да става въпрос за военно престъпление. И едва ли не да се окаже, че ние сме лошите в сценария. В началото с бойните другари решихме да сме по-тактикал и да се придвижваме бавно и методично. Ще се правим на тюлени в гората. Точно така, тюлени в гората. Докато правим захода, искам да ви споделя за една инициатива, която вече над години я движим с Крум Airsoft Commando Legionnaire Tactical Operator. Създадохме бранда Кръст от Крум и Стефан. Този сезон имаме тениски, шапки, тагове и пачове. Ако искате да разберете повече, можете да ни последвате социалните мрежи или да се свържете с нас чрез телефон, писмо, телеграма, гълъб и прочие. Сега, отвори си кафенци или биричка, отпусни се и се наслади на видеото. И помни, признавай си попаденията и подхожи с уважение към всички играчи на терена, без значение от кой отбор си. Ударен! Няма нищо, братле. Няма нищо. До тук с тюлените в горите. Разбрах, че малка сграда е окупирана. Предполагам се, досещате какво следва. Топче за тебе също! Отиди пак там, аз го пипам. Окей. Крумеца влиза, крумеца влезе. Не знам дали каза ударен. А не, вързваме му ето. Успяхме да си върнем контрола на малката сграда, обаче изнагляхме и си повесохме последствията. Добре, аз ще се жертвам за твоето клип, Стефан. Ще бъда жертвен. Аз ще умра след тебе. Няма значение. Добре. Добре. Айде. За ново време са си върнали контрола на сградата и решаваме просто да заобиколим от юг. Висяхме 50 минути без да мръднем, за да видим дали пича, където гръмна детронатора, ще се издаде. Еми, не се издаде и просто преценяваме, че е най-удачно да се дръпнем назад. Сякаш успяхме да го заобиколим и сега сме в непосредствена близост до селото. Просто трябва да използваме елемента на изненадата, да изчистим лошите и после да се заемем с мирното население. Да се покрия, да виж флага ти. Аз ще покрия с тялото. Yeah.
Yes. По твой сигнал. По твой сигнал. Ами, аз да ти помогна ли нещо, брат? Не, моли да мина. Да, заповядай, брат. Извинявай, чай съм. Заповядай. Ударен! Браво! Пак сме при малка сграда, но този път крумеца им отвлича вниманието, докато аз се промъкна вътре като Пинко розовата пантера. Малко след това играта приключи. Искам да благодаря на всички мембари за подкрепата. Не е въпроса в 3 лева, а че някой ми оценява труда. Също така искам да вметна, че репликата ми се обслужва при шутера на терена. Сами виждате с Blaster Devil BBs каква производителност вади. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Steve over and out.